Здравейте, Константин Николов, БФФ шампионат 25-2. Той само да рулетката. Старта. Тук. Я го обърни. Не. 2 метра. 2 метра. 20 кг лос. 25. Единица ли последно път? А? Коце? Добре. Готов ли си? Напускам. Заедно. Само старт таймер. Анди, заедно, Анди. Който се купя слабак, да знаете. Ойно. Искам да ви е лошо да повръщате. Казвате момчета да виждаме. 3, 2, 1, натискаме. 10. Така е, да. 3, 2, 1. Ай, коц. 1. 2. 3. 1. 2. 3. 1. 2. Дишай. 3. 4. Супер си. 1. 2. 3. 4. Петица. 1. 2. 3. 4. 5. 1. Супер си, коце. 2. 3. 4. 5. 1,40. Супер си. 1. Ялен. 2. Ялен. Тук вече нормална ти излезе, айде. Очаквам. 3. 4. Супер си. 5. Ялен. Айде последно урок. 6. Супер. Айде, тук възстановявай. Тук ти е силата. 1. 2. 3. 4. Супер си, коце. 5. 6. 2,40. Айде, тая е последната гадна, айде. Тук трябва да стиснеш. 7 бройки, айде. 1. 2. Тук е всичко, айде. 3. Ялен. 4. Айде, 3 репа остана. 5. 2 репа, айде. Това е, брат, айде. Стискай сега. 6. 7, айде. Идеален си. 7. Първита. Айде, момче. Свършва вече. Свършва, коце, айде. 2. Айде. 3. Супер си, коце. 4. 5.
6, последно. 7, айде Коци, последния 8 репа, брат. Не забавяй тук, това е. 8 репа имаш. 1. Това ти е. Давай, фащай. 2. Айде, 6 репа останаха. 3. Давай, момче. 4. Айде, Коце. Фащай, давай, 4 репа. 5. 6. Давай, тъчен го, айде, 3 репа са. 6. Айде, фани ги след тъчен го, давай. Айде, Коце. 7. Давай. Давай, 8 пътите, айде. 1. Давай. 2. Давай, 3. 4. Давай. 5. 6. Давай. 7. Браво, бе! Спирам, нали? А, не,